Гледай какъв мазен език ми имаш. Ще ми дадат копирайт на клипа, ако пуснеш музик. О, не ми кажа, че правиш клип. Бутнах си кофата от спомените. Мога да направя някакъв монтаж, ще бъде супер забавно. И цъкаш лол, между другото не си качвал никога клипчета на лол. А, ето ми ги бомбите. По протокола имаш много големи бомби. Буквално. Буквално. Някаква една такова, буквално. Ще станеш супер феймъс сред моите деца. Така да е 20-100 годишни фенчета, нищо друго не съм казвал. Хубави, много готини фенове. Любимите ми фенове. Обожавам ви, ще ви лапам. Аре бе, къде съм? Ето ми отново. Какво? В играта. Ако ще покачаш този клип, може да си не обрязвай частите с майка ти. Кои части с майка ми? Бе, може да го поговорим малко за майка? И клещи е бъде. Това твоите клещи ли са? Това са моите капани, какви клещите горе. Това са клещи. Ти поличам на техник. А не отговори. Кой? Кой? Аре мръснак. Тази песен е за теб. Дарк принцес, че мое. Ще виж тя са. Какво правиш, ама това? Здрасти. Умира. Умрях! Що не ми каза? Ма и той умира, и той умира! Аре, такова, респаун! Yes! Имам такова, даже асистенция нямам. Ще ви поеба играта, защото ми се ебе. Ебаш се. Аз в BG Mafia бях звездичка 8-8. Ама не звездичка 8-8, ми с букви звездичка. С букви 8-8. Не смисъл звездичка, нали? Звездичка както го чуваш и 8-8. С букви. И се правих на момиче, между другото, ми даваха някакви кредити там, някакви буквуци ми искаха фейсбука. И ме сваляха някакви в затвора. Там в BG Mafia, нали има затвор. Като ако си момиче, някой цъкаш CS или WoW. Каквото и да цъкаш, принципно. Да, именно. И те свалят някакви 10 годишни пишлегарчета, дето... Не, всъщност беше един 15 годишен анабол. Не скачам сам. Не макай да табутам. Това е, ще ти пръсна газа. Аз ще пръсна газа. Не, аз ще пръсна. Съм някакъв най-жалки от всички. Некво такова е. Жалък съм кът за двама. Не го е, дай са то, са то. Дабъл. Бия. Лека нож, дечица. Не умрях обаче. Абе, не ми светкай тука, бе. Църво. Не мога да повярвам, че ти да им мялкам. Не мога да повярвам, че не казвам нищо. И те слушам как мялкаш. Какво? Заебавам го Warwick. Да си ебава майката. Не, бе, именно. И сега трябва да направим шмук-шмук от раз. Да дойде. Ха, не, ай беги. Ааа. Ходи пращи сърчица на накада. О, в момента като ти се роби и се почешеш някакво удоволствието на Макс, бейбе. А, бате, Макс. Но аз ще умра. Ааа, майна! Друго. Майна, моля те в базата, моля те в базата. Да, пише. Дева! И да! Победихме! Fuck, that's so... Fuck.